много различни влогове, имам обикновени спотени, имам предизвикателства и понеже днес нямам идея за ново видео, а много хора искаха ново видео, реших просто да ви покажа какво има в шкафовете ми. Защо? И аз не знам. Ай, големия шкаф, ако мога така да го нарека. Той свети. Да, много интересно. Няма що. Какво? Това е... Свещ в хладилника. Сериозно ли? Ти не седиш тук. Добре, хайде сега да видим какво има в топлия шкаф. В мъничкия топъл шкаф. Тук. По-добре не питайте. Нямам обяснение. Това е първият шкаф, който до тук не виждам нищо. Не, спъни. Нищо. Тук си държим лекарствата. Това е едно доста интересно лекарство. Така, особено нали шумката помага. Зависи да се чувствате. Забавете. Мамо! Това е не да! Добре, не мога да го разбера. Добре, хора, слушим калкулатор и дистанционно за климатик. The best. Колко часа? Чакай. Ще замахах с нея. Мамо, къде е ютията? Тая жена не престана да спи. Добре, ютията седи винаги там. Дори камичка, с която наливам вода тук. Добре, явно смещая в хладилника. Капчицата е тук. Къде би трябва да са ютията? Да видите къде я открих. Здрасти! Просто... Добре, хубаво, явно ще си облека нещо, което няма нужда да гладя. Къде са кецовете? Вярно, че са запърнати. Аз си знаех, че нещо липсва в хладилника. Как си знаех? Олио! Кога просто вече не сми дойде. Калено повече. Добре, хайде да видим тук. Тиксо, сламки и ножичка. Малката ножичка е тук. Не, добре, не, може би съм се прибрала. Не се. Какво? Сериозно ли? Сол! Сол! Няма да нося сол в училище. Мамо! Лично аз ще си почина и въобще няма да чистя. Ще се бодиспам в лилаво, чак като ми се изтрие червеното, мамо! Чао! Явно сънувам. Добре, дано сънувам, моля се.